Здравейте хора! В днешното видео сме си още вкъщи с Лея. След малко излизаме с братовчетка ми Майя, естествено, да я разхождаме. И ще й съобщя новината, че ще се превърне в мен за някъде 3-4 часа. Та, нека да видим нейната реакция сега като излезнем. И аз си съобщя просто, че ще се превърне в мен за 3-4 часа максимум. Аз между другото в момента не знам дали това е нагласено от мен или просто, защото аз реших това да го снимам. От много време исках това да го снимам, но не ми оставаше време. И има ли нещо общо в момента, че аз съм с нейни панталони, които тя ми е подарила? Май не. Както и да е. Нека да се оправяме и да слизаме долу, за да видим реакцията на Майя, като и съобщя, че да, ще трябва да се превърне в мен. Та, почваме сега да оправяме кучето. На него трябва само да му сложим нагръдник. Аз ще взема просто и тази чанта. Тъй като аз не правя много неща в ежедневието си, правя малко неща. Със сигурност по-малко от нея, така че нека да видим реакцията. Тя много добре знае с какво правя през ежедневието си. Поне половината неща ги знаем. Така, аз съм обута, кучето трябва да го направя. И като сме готови и за излизане, ще се върна пак. Така, хора, върнахме се. Лея е готова. Аз също съжалявам за светлината. Ето така. Отключваме, слизаме надолу и виждаме реакцията на Майя. Не знам как ще ме гледат хората, като в момента излезам вкъщи и просто си държа телефона и снимам, ама това е. Нали, ако може по да налея. Тъй като не мога да загаса с ръка, защото държа. Ще се пробвам да загаса с крак. Загасихме с крака ни. Така. Така. Трябва да сме по-бързи, защото Майя ще може да ми звънне всеки момент да ми каже, че пак съм закъсняла. Но не мога да направя нищо в въпрос. Аз винаги закъснявам. Където и да ходим, винаги съм последна. Ако съм в настроение, съм първа. Но ако просто е така ме мързи и хора, Майя ми звъни. Ще се върна.